Здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с предаването Отвъд амвона. Предаването, което пита за вашите въпроси, за да се опита да намери правилните отговори. Днес на гости ни е един Божий човек, служител, който менижира в няколко духовни офиса, и това е пастор Асен Бисеров. Здравей, пастор Асен! Здравей! Може да се представиш накратко на нашите зрители? Разбира се. Аз съм пастор Асен, служа в град Сливен. Повярвал съм от 7 годишна възраст и служа на Господа много години вече. И основахме служение вече 4-та година с моята съпруга, заедно с Янка Бисерова. Нашето цяло семейство служим на Господа и сме щастливи в Исус. Слава на Бога! Това е много добро. Искам веднага да преминем към въпросите. И първият въпрос е: пастор в същото време и с музикален дар в сектора на хваление. Какво е да си пастор и хвалител? Между другото, това е въпрос, който ми го задават много хора. Това е поредния, нали? Искам да кажа относно дара хваление. Това много пъти ми е помогнало. Защото знаете, че аз оперирам малко по-различно относно хвалението в пророческия дар. И когато чувствам, че ми е напрегнато, знаете, че ние сме хора. Появяват се всякакви неща, трудности, атаки и така нататък, ние сме духовни хора. Но хвалението винаги е било средство, което Бог ми е дал, за да може да го използвам. Номер едно, да го издигна царя. И след това хвалението ми се отразяло, докато пея, Бог ме освобождава. Нещо като пречистване, нещо като освежаване, нещо като импулсиране. Когато, например, преди да излизам да проповядвам, аз трябва да изпея една песен и това ми помага, за да може да отключа солото, което ще освободя след това. Нали? Просто Бог ме използва по този начин и благодаря на Бог. Мога да кажа на всички пастори, че хвалението е много важна част от живота на църквата. Абсолютно. И ако те оперират в това и дори да нямат гласови данни, просто да се предадат и да хвалят Господа в къщи, да свикнат на това, ще видят как Бог ще им помогне, за да подготви солото, което ще освободят на аудиторията или в църквата, там където са. Това много ми е помагало. Например, аз преди, когато съм в хотел даден, дали в Германия или някъде из Европа, аз имам инструментал, слагам си слушалките и започвам да пея. Започвам да пея, Бог ме изпълва и по този начин Бог много ми говори. Докато пея и слушам музика, започва Бог да ми говори. И се сещам даже за това, когато Соломон построи храма, сещате ли се, за да дойде огъня? Той извика, пророкът извика изкуствен хвалител, човек, който да свири изкусно. И това помага на църквата като че ли да се регулира. Някак си хвалението има силата, защото хвалението, музиката не е създадена на небето. Хвалението е основна част на небесни места и това регулира цялата църква, като че ли доминира над всичко. Това е нещо, което небесна сила, небесен авторитет. И аз силно вярвам в това, че знам, че ще говорим много за хвалението, но до тук ще спра, за да мога да говоря, нали, за други неща. Но бих казал, че да бъдеш хвалител и да бъдеш пастор е прекрасно. Повярвайте ми. Със сигурност. Със сигурност е така. Много ти благодаря за този въпрос. И като говорим за музика и въобще за хваление, бих искал да задам един въпрос по темата. Ние знаем, че има различни стилове на музика. Говориме в християнството. Може да намерим и поп, и рап, и рок, и чалга, класика и така нататък. Въпросът ми е: какво мислиш по въпроса с песен, която е взета от света? Тоест, тук не говорим за жанр. Аз не искам да засягам самия жанр на песента, а всъщност, ако самата песен е взета от света, мелодията е от света, аранжименти и въобще всичко. И след това
е преправена с християнски текст, буквално звучаща като кръчмарска, като за наздравица. Защо това се допуска до църквите? Правилно ли е? Тук, отново се уточнявам, че не засягам самия стил, ами начина, по който една светска песен е преправена в... Да. Понеже ти ми задаваш въпроси, аз мога да ти задам един въпрос, за да може да влезем в темата. Обръщам се към всички зрители, които ни гледат, и хвалители, и пастори, да не допускат това в църквата. Защото това буквално идва от дълбините на ада. Ние знаем, че Луцифер е бивш хвалител. Той е този, който водеше хвалението в небето. Даже когато бях малък, Бог беше ми дал разбиране върху това нещо. Но да бъда честен с вас, и аз съм правил това. И аз съм взимал от начало, когато бях тръгнал, когато нямахме това разбиране. Но как дойде това разбиране в моя живот? Сега ще ви разправям, може би за първи път. Как дойде това разбиране? Не съм го чул от никой и не съм го взел от някой. Дойде ми от небето. Това лично откровение от Бога, че не трябва да се използват светски инструментали или светска музика. Когато бях дете, между другото, моята майка и татко се разделиха, ние бяхме малки. И аз трябваше да отида, баща ми е от град Айтос. Баща ми е турчин. Да. Много изненадващо, много хора не знаят. Майка ми е ромка от град Сливен, от Надежда. Но когато те се разделиха, знаете, че децата вече къде е при бащата, къде е при майката. И аз когато отивах при татко, аз чувах музиката, която той слуша, понеже той пиеше алкохол. Музиката, която слушаше, Ибрахим Еркал, Ибрахим Татласес. Връщам се на църквата в неделя. Отивам на църква в неделя. И слушам същите песни, само подправени. Разбираш ли? И аз усещах болката, виждах болката на баща ми. За това, че преминава този период и се е случила тая раздела в живота на баща ми. Той сега е щастлив, има семейство, повярва в Господа, той е невероятен човек. Но, да ти кажа честно, аз виждах тази болка и когато влизах в църквата, Бог започна да ми говори, че тази музика не идва от Него. И имам въпрос към тебе. Светът има ли дух? Светът има ли дух? Има, разбира се. И небето има ли дух? Има. Така е. Няма как да кажем това, което идва от света, че е Божие. Това са две различни сектора. Това са две различни източници. Единият източник идва буквално от ада. Другият източник идва от небето. И въпросът е ние от кого искаме да пием. От кого? Аз не засягам и аз стиловете, могат да пеят, както каза, различни стилове, поп, джаз и така нататък, но латино. Но тук става въпрос за една автентична, истинска музика, която трябва да бъде родена от духа. Всичко, което е извън Святия Дух, е против Святия Дух. Всичко, което е родено извън духа, всичко, което е направено извън духа, може да има голям професионализъм в това. Може да наемем най-добрите музиканти да ни свирят, за да могат песните ни да звучат. Но ако тази песен не е родена от Бога, тя няма как да бъде причина за реформация. Целта е не да покажем колко можем или как изкусно можем да свирим или колко добре пее. Моята цел, докато записвам песен, даже не записвам вече много песни, защото знаете, че аз пътувам постоянно и понеже пастирувам и проповядвам и нямам време да запиша много песни, но имам много песни, които трябва да запиша. Никога не съм направил песен, за да впечатля някой. Винаги моите песни са били да издигна Исус. Даже не съм използвал орламентики, аз мога да пея по този начин. Никога не съм доказал, че мога да пея сръбски или мога да пея някакъв... Аз нямам нищо против. Това. Нека да пеят, но всеки му е дадено по различен начин. Но ние не изявяваме себе си в песента. Ние издигаме Христос. Това обръщам се към всички хвалители, които гледат сега, че това е много важно. Когато ние принасяме жертва, това е жертва на хваление.
Ние не трябва да покажем просто само професионализъм. Да, пейте изкусно, но нека да покажете вашето поклонение, че вие го правите за Исус. И ако някой от вас го прави за да покаже себе си, насърчавам те, спри да го направиш, приятелю. Трябва да се спре това. В какво вярвам аз? Силно вярвам в това, че Бог винаги е работил с музика. Ако си запознат с това, физици наскоро установиха и учени установиха, че нашата природа се движи на 432 Хц. Това е една чистота на спокойствие. Когато влиза човек в природата, около дървета, в гората, това е една чистота, където намираш покой. Разбирате ли? Знаете ли, че през годините Хитлер е използвал музиката, след като е вдигнал с 8 Херца чистотите и е създавал продукция от музики, мелодии и е използвал тази музика, за да може да донесе депресия на хората. Знаете ли, че 440 Херца че това е чистота на ада, депресира хората. Много, много студия в момента произвеждат музика на 440 Хц. Може да го проверите това нещо и ще видите, ще срещате. Даже наскоро бях попаднал на един от известни, няма да споменавам имена, който даже и призна това. 440 Хц. Когато изработваме аудиофайла, самата програма издава самото парче на 440 Хц. Да. И това са много... това е политиката на сатанизма в световен мащаб. За да може дяволът, пак казвам, той е бивш хвалител. Той знае много добре как оперира небето, как оперира Бог, как работи Бог. Бог използва. Аз силно вярвам в това, че когато Бог дойде на земята, докато Бог създаваше земята, имаше хармония. Имаше хармония. А тази хармония е музиката. И това са чистоти, небесни чистоти, които Бог използва, за да може да промени атмосферата. Чувства ли си се, когато ти е много напрегнато, обаче пускаш музика, хваление, поклонение и нещо като че ли започва да започваш да релаксираш едва ли. Да, нещо такова. Да. И това като че ли ти помага. Възвръща ти мислите, всичко се оправя от теб, нали? Но ми се случило това много пъти и ми е помогнало много музиката. Аз имам любими песни. Много хора знаят, че аз обичам испанско хваление, обичам американско, английско хваление. Слушам различни хвалители в световен мащаб. Но това винаги ми е помогнало и разбрах нещо, че дяволът е използвал музиката и продължава да използва музиката. И за голямо съжаление много хора взимат музиката в момента, без да осъзнават, че те допринасят нещо от ада в църквата. И когато пастора или другите хора нямат това разбиране, тогава църквата влиза в друг дух, влиза в друго измерение. Музиката ни помага да влезем в небесното, да се свържим с Бога. Тя винаги е била създадена с цел Бог да се прослави, не някой друг. Музиката съществува, за да може Бог да се прослави, а не ние. Но, нали знаете, че Луцифер, когато беше Луцифер, нали? Аз силно вярвам в това, че Езекил описва, че той беше обсипан с камъни. Беше обсипан с камъни. Той беше добър музикант. Може би един от най-добрите, може би най-добрия. Нали? Може би и най-добрия. Но Бог ми откри нещо, когато погледнах Езекил и той каза: аз ще се възкача нагоре и ще бъда подобен на Бога. Той искаше да бъде подобен на Бога. Искаше да заеме нещо, което не е негово. И думата Луцифер означава носител на светлина. Той не беше светлината. Той носеше
светлината или беше предавател на светлината. Знаете ли в какво вярвам аз? И Бог ми го показа това пророчески. Аз видях един костюм върху ангел, който се наричаше Луцифер. Буквално един костюм, който бе обсипан с много камъни. И връзката между светлината и Луцифер, виж каква беше това, беше Исус. Исус и Луцифер. Луцифер беше зависим от светлината, т.е. от Исус. Библията казва, че Исус е светлината. И вижте каква хармония се е създала в небесни места. Това е нещо много важно, за да го чуят и зрителите, и хората, за да могат да бъдат наясно с това, че когато той е бил обсипан с камъни, нали, когато светлината излизала и минавала през него, камъните са издавали звук невероятен. И той започва да свети и да предава светлина. Луцифер е бил настроен от самата светлина. Това е една небесна хармония. Едни небесни чистоти, които той издавал. И цялата вселена, и цялото небе са влизали под хармония. Това, което правеше Луцифер. Това е главното нещо, което прави Луцифер. Тези камъни върху него, цялото това хваление, всичко това, което той издаваше като звук, беше за прослава на Господа и въвеждаше хармония в цялото небе. Някои хора могат и да не го разбират това, но това ми е лично откровение от Господ. Бог ми го даде това и вярвам, че това е така. Другото, което искам да кажа, за завършек, понеже да не удължавам много, вярвам в това, че ако хвалителите се обърнат към Святия Дух и се обръщат към Бога, Бог е готов да даде и музика, и текстове, и всичко. Моля ви, не записвайте песни, за да бъдете известни. Не записвайте песни, за да накарате хората просто да играят кючеци. Записвайте песни, за да прославите Господа. Записвайте песни, за да издигнете Исус. Това е моето послание към всички хвалители. Амин, амин. Наистина е така. Да. Говорим за... По църквите така има доста конференции с наименования съживление и говори се за различни, в различни градове как се заражда съживление. Та въпросът ми е, има ли съживление в църквите? Да ти кажа честно, да, има съживление, но не мащабно. Има съживление в момента в определени места. Места, които са жадни за това. Но относно за България, понеже ние сме българи, нали? Говоря за България. В момента в България се случва нещо. Спомниш ли си, когато Валамовите пророци и Илия се срещнаха и трябваха да извикат огън от небето, за да могат да бъде запалена жертвата? Забелязваш ли какво направи Илия? Той възстанови нещо. Това, което той възстанови, е олтар. Как можем да възстановим? Какво е това, което се нуждае от възстановяване? Вижте, това е голям проблем, когато ние сме разделени. Забележете, че той възстановява 12 камъка. Представете си, че това са църкви, които се нуждаят от подредба и от възстановяване. Но забележете, за да тръгне това съживление, на нас не трябва апостолско помазание, пророчески дух, който може да възстановява този олтар. Всички ние представляваме този олтар. Но за да тръгне и да дойде огън от небето, трябва да бъдат възстановени нашите взаимоотношения един с друг. Не може да дойде съживление, след като аз имам повече от тебе или нещо такова. Не може да идва съживление в България, след като ние сме разделени. Виждаме се пастори, не се поздравяваме. Ония проповядва по-добре, другия е такъв. Аз съм директен, казвам ти направо. Другия на по-високо ниво, другия и така. Никога не съм се взел за нещо повече от другия. Казвам го отговорно и пред Бога. Винаги съм се стремял да бъда
равен. Когато Бог иска да ме използва, да, аз го правя, говоря с даден човек и искам да помогна. Но повярвайте ми, за да тръгне съживлението, говоря за България, ние трябва да се обединим. Няма как да дойде съживление в България. Говорим за това съживление, което ще се случи в последните дни. Аз вярвам, че съживление ще има. Амин. В световен мащаб. И Бог го прави в момента. Но повярвайте ми, това, което трябва да направим, е да се обединим, да си прощаваме, да се прегърнем. И тогава Бог ще го направи. Сещам се за Петдесятница в момента, когато Исус беше с тях и Исус каза: стойте и чакайте. Защо на 50-тия ден дойде съживлението, така ще се каже, в животът на апостолската църква? Святия Дух ли чакаше тях или те чакаха Святия Дух? Забележи, че Святия Дух ги чакаше. Да, те чакаха Духа, но Свят Дух няма как да дойде, докато казват: аз ще бъда по-горен от тебе в небето. Спомняш ли си тези думи на апостолите? Да. Бог просто, Святия Дух, Бог Дух е чакал църквата да бъде обединена. А това обединение е дошло в 50-тия ден. Това обединение е дошло точно на 50-тия ден. И числото 5 е преобраз на благодат. Нали? Благодатта е тази, която ни помага да навлезем в съживление. Благодатта е тази, която не поради нас, това, което ние можем да направим. Съживлението ще дойде поради това, което преди 2000 години нашият Бог направи. Но Той чака да направим нещо малко, за да може Той да направи голямото. А ние не можем да направим това малкото. Да се обединим и да бъдем в очакване. Когато ние се обединяваме пастори, лидери, служители от цяла България, повярвайте ми, ще видим как нашата държава просперира. Ще видим как нашата държава успява, как нашата държава... Аз силно вярвам в това, че България в момента е в това състояние поради църквата. Аз съм го проповядвал от преди 10 години това. И мога спокойно да кажа, спомняш ли се за Израел, когато не бяха в добри взаимоотношения с Бог? Филистимците влизаха, събаряха храма, даже са взели и ковчега и са били под робство. Когато се покланяха и бяха идолопоклонници, отиваха към други богове. Но в мига, когато те се обръщаха към Бог, Бог възстановяваше храма и връщаше кивота. Нали? Така че ние трябва да възстановим, пак казвам, това, което ние сме изгубили, нашите взаимоотношения. Не случайно говоря за Илия. 12 камъка. Това е апостолското служение. Апостолското служение. Искам да знаете, че Бог работи по този принцип. Бог има модел. И Божият модел е петкратното служение. Петкратното служение в България трябва да бъде възстановено. А най-пренебрегнатото служение е пророческото служение. Когато някой чуе Бог ми говори, те се плашат. Хората. Като че ли минаха в заден план. Минаха в това. Ние не служим на някаква икона. Ние не отиваме да служим на някаква икона, където да го видим, някаква рисунка. Ние имаме Бог говорещ, чуващ, движещ се и вечно съществуващ. Той бе, той е и той ще бъде. Ние раждаме се и умираме. Той става същия. Незаменим, велик, всемогъщ. Така че трябва да разберем това, че за да дойде съживлението в България, трябва да възстановим, да признаеме петкратното служение. Да оставиме апостолското служение, пророческото служение да възстанови не случайно 12 камъка. Исус избра 12 човека. Това е апостолското число. И даже вчера съм говорил за това. Нали? И аз силно вярвам в това, че ще дойде в България съживление. Амин. Ще дойде в България съживление. Но преди това трябва да има обединение и разчупване. Да, на много лидери. Аз съм готов за това. Аз съм готов за обединение, готов съм да помогна, някой да помогне и на мен. Готов съм и аз да го направя, да. Интересно, ти си поканен в Германия и днес ти предстои голяма конференция с мото пророческа конференция. Какво значи да менижираш в пророческото измерение? Добър въпрос. Да менижираш, думата менижирам означава управление. Когато ние сме управлявани от Духа, Духът ще ни въведе в
в места, за да може да ни говори. Имало е моменти, когато Бог ме е взимал в духа и започвал да ми говори. Наскоро, когато бях в къщи и просто бях пред компютъра и се молех, и дойде духът на Господа върху мен. И започна да ми говори. И това беше много така ме трогна. Даже съм плакал около 20 минути, може би. И моята съпруга дойде при мен и ми казва: какво се случва? Нещо да не съм ти направил. Викам: спокойно, няма нищо. Няма нищо. Какво става? Викам: спокойно, няма нищо. Просто аз съм съживен от духа, присъствието, и Бог започна да ми говори. Чух това от Господа. Пророчески. Когато създадох Адам, Адам пренебрегна мен, т.е. отец. Когато аз дойдох като човек, т.е. Исус, Израел пренебрегна мен. Но днеска църквата пренебрегва духът ми. И това буквално ме заболя. Заболя ме много и казах: татко, аз започнах да се покаявам. И казвам: татко, прости ми, ако аз съм бил този, който наранявам духът ти или отхвърлям духът ти. И мислех, че става въпрос за мен. Нормално е да мислиш, че става въпрос за тебе, защото Бог говори на мен. Да менежираш в пророческото служение е част от това Бог да ти говори. Не може да бъдеш пророк, а Бог да не ти говори. Бог идва и започва да ти говори. Аз, между другото, словото, което проповядвам, думата пророк, може да изследвате даже, думата пророк означава този, който носи Божието Слово и този, който закарва Божието Слово. Повярвайте ми, аз вярвам в това, че тези, които проповядват пророчески, освобождават слово пророчески, също и те са пророци. Тези, които освобождават пророческо слово, аз се движа в това. Авраам, пророк. А къде сме видели Авраам да пророкува? Никъде. Авраам никога не е пророкувал в Библията. Не го срещаме. Но той беше ли пророк? Беше пророк. Но какво беше главното в Авраам? Тук трябва да погледнем. Офисът му беше пророчески, наистина. Той беше баща, но Бог му даде нещо много специално. Застъпничество и вяра. Той оперираше в това. Затова той бе наречен баща на вярата. И Авраам оперираше в това. Ти можеш да бъдеш пророк и да имаш специалност да освобождаваш слово пророческо. Ти можеш да бъдеш пророк и да освобождаваш хваление пророчески. И така нататък. Ти можеш да бъдеш пророк и Бог да те използва за събития, които ще се случват, за да може Бог да предотврати някои неща. Например, Бог да спаси някого, Бог да избави някой град. Както Бог е използвал Исаия, Езекил и така нататък. Бог е давал видения на пророците. Аз имам видение от Господа. Наскоро имах пророчество, докато се моля в къщи за Израел. Бог дойде върху мен и ме изпълни и ми каза, че ще дойде голямо съживление в Израел. И Бог ме изпълни и ми каза, че има хора в Израел, които в момента са родени от Святия Дух. И те ще бъдат причина за глобалното съживление в световен мащаб. И аз вярвам, че това ще бъде. Аз вярвам, че това ще бъде. И аз съм в очакване да тръгне съживлението. И благодаря на Бога за това, което се случва днес. Пророческото служение е много важна част от живота на църквата. Ако църквата отхвърля този дар, църквата отива към провал, повярвайте ми. Ето защо много хора останаха в религията, защото пренебрегнаха пророческото служение. Да менежираш в пророческото служение, как може човек да менежира в пророческото служение? Нека ви кажа, пророкът се ражда пророк. Не може искаш и да станеш пророк.
пророка се ражда пророк. Аз бях на 10 години, когато Исус ме посети като малък. И през 2003 година аз спях в къщи, Исус дойде и започна да ми говори. Исус ми говори и каза, аз те избрах по име. Не може да бъдеш пророк, а да нямаш среща с Бога. Поне веднъж в живота ти трябва да имаш среща с Исус. Пророците са се срещали с Бог. Бог призова Мойсей, горящата капина. Бог призоваваше пророците. Той лично отива и ги призовава. Пророкът е лично извикан от Бог. Той е извикан от Бог, както отиде при Самуил, когато беше малък. Той отиде при него и извика го. Обаче Самуил не може да разпознае. Нали? Но Бог го извика. Бог извиква пророците. Пророците са извикани. Те са родени и след това извикани и изпратени с мисия. Много е важно да бъдеш роден, извикан и изпратен. А ние започваме понякога отзад напред. Изпратен, след това търсят призива и така. Много е важно да различаваме пророческото служение. Защото знаете, че в момента има и фалшиви пророци. Пророци, които той е решил, че е пророк и така. Разбирате? Говоря за истински пророци, автентични, истински Божии хора, които са родени. И няма да чуете от истински Божий човек да каже, аз съм пророка. Няма да го чуете това. Пророка стои в смирение, пророка дори не обича да му казват пророк, ти си пророк, ти си пророк. Нека ви кажа, аз съм един проповедник. Аз съм един проповедник, пастор. Нищо повече. Но оперирам, нали, в този дар. Оперирам. Бог ми е дал това служение и благодаря на Бога за това, че Той ми го даде. Благодаря ти за този изчерпателен въпрос. Искам сега да обърнем нещата в интеграция и култура. Смяташ ли, че в нашите среди, имам предвид ромските църковни среди или въобще в църковната култура, трябва ние като лидери, управниците, или презвитерския съвет, които са поставени да управляват една църква, трябва да работят и да инвестират в култура, християнска култура, да инвестират в интеграция на слушащите. Разбира се, да. Би трябвало да бъде така. Защото, за голямо съжаление, много хора не могат да разбират Словото Божие поради факта, че те са неуки. И това е голям проблем, нали, в нашата етнос в България, в ромската етнос. Но бих казал, че нещата, понеже ние се молим за това, тръгват в момента и се оправят. Говоря в момента за Сливен, за града, за нашият град. Вярвам в това, че Бог започва в момента да интегрира много хора. В църквата и служителите, това, което се случва в момента в България. Вярвам, че тръгва нещо, но е слабо. Слабо е. Аз съм срещнал служители, нали, моите уважения, аз не искам да опреквам никого, но те не могат да проповядат дори и български. Това е голям проблем. Голям проблем. Ние живеем в България, ние трябва да говорим добре български, да не може да бъдеш проповедник, да не може да обясняваш нещо простичко. Нали, семпл. Не говоря за високи стандарти. Така, аз, например, бих се гордял с хора като мои приятели лично, с които се движа, Калин Христов. Той наскоро е завършил висше образование и продължава да учи, бакалавърска степен и така нататък. Възхищавам се на такива момчета, които продължават напред и учат и искат да се интегрират. И най-важното, интегрират децата си. И това не само ние, но и децата ни. Ако искаме да променим обществото, промяната трябва да тръгне от нас. Аз вярвам в това. Ако искаме да променим църквата и църквата да бъде интегрирана, аз трябва да се интегрирам. Аз трябва да бъда променен. Аз трябва да тръгна да изучавам, да се изуча и да уча и така нататък. Не е късно, никога не е късно. Аз съм срещнал хора, които започват да учат на 40 години. Да завършват основно образование и така нататък и така нататък.
Така че никога не е късно. Затова моят апел към всички пастори и лидери, които в момента и служителите им, и хора от църквата, можете да се интегрирате и да учите. Моят призив към всички е това. Искам да завършим с един въпрос. То е актуална тема и вярвам пряко свързана с християнството въобще и с вярата, отново с културата. И ние сме, как да кажа, имаме позиции в това. Виждаш, че се случват напоследък доста войни. Библията ни говори за войни, за военни слухове в последните времена. Битки, Армагедон, пророчества, откровения от Йоан. Как поглеждаш нещата сега и за в бъдеще, с това, което се случва на земята? Да бъда честен с тебе, за бъдеще време виждам, че ние сме в Господа. Очаквам, аз живея в момента в това, че не можем да избегнем тези неща. Исус е пророкувал и е казал преди 2000 години, че тези неща трябва да станат. Дали? Но забележете, Исус казва, че на места. Това е много важно. На места. Дали? И аз казвам, не на моето място. Не на моето място, Господи. Да, ще има глад, ще има трусове, ще има войни, военни слухове, но аз се моля да не бъде на моето място. Аз се моля България да не участва, въпреки че знам, че ще има Трета световна война. И трябва да бъдем готови за това. Църквата трябва да бъде готова за грабването. Аз вярвам в това, че църквата трябва да бъде готова за грабването. Бог ще вземе църквата си. Всичко това, което се случва е политика, приятели. Искам да бъда честен с вас. Исках да го спестя, но няма да го направя. Защото възможно е това да помогне. Световната конспирация, илюминатите, тайните общества, в момента се създава нов световен ред. Нека ви кажа, че в момента това, което се случва, е точно задействано от тях. План, който е стратегически направен и в момента използван срещу цялото човечество, е направено точно от тези хора. Тези, които се покланят на дявола. Това са служителите на дявола. И те са поставени точно на тези големи позиции. Като военни президенти, дори и всякакви, отговорно го казвам. Тези хора служат буквално на дявола. И те са част от тази световна конспирация. И всичко това е срещу човечеството, но не забравяйте. Всичко това не е просто срещу човечеството. Това е срещу църквата. Усещате ли, че ние в момента сме в духовна война? Битка, да. Война. В момента църквата трябва да дойде до това разбиране, че както небето съществува и работи и ангелите, така и Ада и Луцифер използва по най-хитрият начин в момента световните управители и сатанисти, масони, всякакви. В момента всичко това се използва срещу църквата, за да може църквата да се оплаши. Мисля, че беше в Тимотей, където казва, Бог не ни е дал дух на страх, а дух на сила и себевладение. Така че ние не трябва да се плашим. Ние трябва да продължаваме напред и въпреки всичко, което се случва. Ако има войни, да, Бог е казал, че ще има войни. Има глад, трусове, земетресения, всякакви неща. Ние трябва да продължаваме напред и да не се съобразяваме с това. Да, ние живеем в този свят, естествено. Но ние трябва да мислим за свръхестественото. Да бъдем готови за небесното. Защото всичко отива... Буквално всичко в момента е провал. Буквално всичко е провал в световен мащаб. Връщам се 20 години назад, нещата бяха много по-спокойни. Всичко беше... Исус предупреди, живеем в последни времена. Това е.
Искам да ти благодаря за това интервю и за това, че прие поканата ни. Може да се обърнеш към нашите зрители и както те води духа, може да се помолиш за тях, да дадеш съвет или въобще каквото ти дойде на сърце. Приятели, аз съм тук да благословя всички, които гледате сега. Моят апел към вас е да се обърнете към Господ Исус Христос. И ако някой от вас вярата ви е отпаднала, извиквайте Святи Дух, викайте към Исус, търсете го, Той е възстановител. Нашият Бог поправлява, изправя. Той може да възстановява, Той е Бог. Затова аз искам да се моля за всеки един от вас, който гледа сега. Татко, благодаря ти, Йешуа, че ти точно сега освобождаваш и изцеряваш хора, които гледат. Боже, моля те и за това предаване, нека да се разшири и да достигне до хора, които не са чули до Тебе. И нека да достигне до християни, които се нуждаят от тази информация и от това видео, което ние направихме днес. Благодаря Ти, Господи, за всичко. Благодаря Ти за това, че Ти днеска направи така да бъда тук и да бъда полезен за Твоето царство. В името на Исус. Амин. Амин. Още веднъж ти благодаря. И аз благодаря за поканата. Скъпи приятели, искам да благодаря на вас, че бяхте част от това и че гледахте нашето видео. Надявам се всеки един от вас да е открил своите отговори в различните въпроси. Искам да апелирам към вас и да ви кажа, че ако това, което правим, ви харесва, бих ви помолил да се абонирате за нашия канал, да споделите видеята ни, за да може да достигнем до повече хора за изграждането на Божието царство. Бог да ви благослови!